разкрили морето мръсни тайни след потопа в община Царево. Виждаме кадри, публикувани във Фейсбук страницата на Метео България. Това е плажът Харманите в Созопол. Владимир Пачеджиев пише, че пороята е отнесъл част от пясъка. На негово място изниква тази купчина. Купчината е от камъни. Всъщност в момента не виждаме тези кадри, а виждаме... А, ето ги камъните. Водата около камъните има подозрително кафеникав цвят, придружен от зловонна миризма, пише Пачеджиев. И добавя, че според него така се прикриват отводнителните канали и тръби на хотелите и заведенията по морето. Виновни сме си единствено ние и само ние, мили сънародници, пише човека. И сега да върнем към другите снимки, които показахме преди малко. Този път те са от Китен. Янко Алексиев показва ето тези тръби и пише, че бурята е разкрила грозната истина за нашето Черноморие. Това е плажът Алтиман в Китен. Едно закътано заливче, където не съм виждал червен флаг. В сърцето му се изливат отпадъчни води от прилежащите заведения и хотели. Снимах и една рекичка в другия край на същия плаж. Кафявият свят не ми се струва естествен. Лично аз слагам край на почивките си по нашето Черноморие, пише Алексиев. Бяха направени проверки, които показаха различна картина. Това не са отходни води, а отвеждат дъждовна вода, показа проверката на институциите на място. А сега следва разговор с главния държавен здравен инспектор, доктор Ангел Кунчев. Здравейте. Здравейте. На вас на какво ви прилича? Аз горе-долу имам представа какво има там, защото служителите на РЗИ в Бургас участват в тези проверки. И винаги, когато има някакъв сигнал за нещо неясно, са на място. Засичали сме случаи на опити да се отвеждат канални води от малки заведения директно в морето. Слава Богу, не толкова често, особено в последните години. Случая, аз съм така много активен във Фейсбук, следя всички публикации. Едно нещо ме очудва най-много. Тази невероятен хъс да се търси и да се намери нещо, което да доказва колко е мръсно нашето Черноморие. Ето това не го приемам. Иначе, винаги когато има съмнение, винаги когато някой нещо забележи, няма нищо лошо да пуска сигнала да търсим истината. Да, и аз така тези смятам, трябва да се пускат сигнали, отвеждат да се дъждовна вода, така както се прави във всички населени места. Къде си мислят хората, че отиват дъждовните води? Някъде се изпаряват, потъват земята. Не, отиват на най-ниското място, в край на край ще се влият в реки и в море. А нормално ли е да са били скрити до момента? Естествено, че трябва да бъдат под пясъка, за да не пречат на плажната ивица. Те са, знае се къде са поставени. Обикновено, точно както е показано, се заустват в морето, недалече, тя не е отходна вода. Това е нормалната природна вода, която пада при валежи. Сега, че тя не е много чиста, тя отмива всичко по повърхността и го вкарва, затова е и такъв цвета. Обаче не ми харесва, защото бил цвета кафяв. Айде посочете ми една река по морето, която не е със същия цвят. Ами много естествено, че... Мирише човека. Да, мирише. Просто е кафяв, ама знаете ли какъв репортаж гледах само преди няколко дни, мисля, че от Китен беше. Възмущава се една жена колко бил мръсен плажа и камерата показва една купчина водорасли, изкарани от морето, които по естествен начин гният и миришат. Това са нормални гнилостни процеси. Да, по-добре е това, което правят кондиционерите. Да се почисти, да се извлече, то също няма къде да се сложи. То се зарява и се покрива с пясък. И тези нормални процеси на очистване в природата продължават. Пак казвам, сигурно има случаи на съзнателно нарушаване на закона. И няма нищо лошо всички да ги търсим. Но да подхождаме с предварителната идея, че не нашето море е кално, мръсно, в него се изливат всички отпадни води. Защо ви изненадва? И непрекъснато да го доказваме, аз не го разбирам. Защо ви изненадва това? Кое? Че е такова усещането, че е такъв подход. А, това не знае. Вижте, ние сме се сблъсквали с такова недоверие към институциите на много нива. Но то има и основания, съгласете много... се. Разбира се, ето, че има. Знаете ли, много... помните ли една очевидна сграда, която се строеше на шофьорския плаж? И ни обясняваха, че било подпорна абсолютно стена. Абсолютно. Не, това няма съмнение. Еми как когато тогава сега, като видим едни тръби? Вероятно, той изгражда точно такъв начин на... Обаче, така че когато... да не се сърдим на хората. Ма не е точно така. Беше когато говориш с факти, пък аз вчера, четейки пак във Фейсбук, си помислих. Боже, сега ако излеза и кажа, да, всичко е измислица, всичко се крие, ужасна е водата, ето такива крайни резултати имаме лоши, сигурно ще бъда най-обичаният човек в България, национален герой. Ами откъде да ги измислим тези резултати? Извинявайте, заядаха с това, че не сме работили правилно. Знаете ли колко пари даваме за акредитация на лаборатории? Знаете ли колко струва това да имаш минимум 16 проби от 100 места по Черноморието, за да казваш каква е водата и ако има риск да забраняваш плажа?
което се е случвало. Когато има основания, го правим. Но когато няма, сега какво да си измисля, лоши резултати ли? Към тези тръби, които виждаме, може ли да се прикачи някой и действително оттам не, да минава отпадна? Не, към тръбите не може да се прикачи, но може да се опита с една съвсем елементарна тръба да го излее в някой от деренцата, малките, лятото дори сухи, които да достигат до... Ето това вероятно някъде се случва. Все и пак. Когато има сигнали, то трябва да се проверя. Трябва да отиват органите на място, да деса, да пишат актове, да отстраняват този проблем. Да, така е. Тоест, тези тръби, които показахме, казвате, че в крайна сметка са законни, отвеждат дъждовна вода, не дават основания на активни потребители да ви кажат, ето, ние нали ви казахме преди време, вие опровергахте. Какво да ни кажат, ако сега ме питат каква е морската вода след този порой, че тя естествено, че не става за капане. Питам ви, каква е водата днес? Вероятно до края на другата седмица няма да е подходяща. Ние още от утре започваме. Всъщност, до края днес на другата утре, седмица, казват. Вероятно, на да. На практика до края на сезона. Ами то сезона, всъщност на юг от Приморско хора няма, които в момента да летуват. То дори придвижването е затруднено, така че там сезона очевидно приключи. Въпросът е, че това, че е приключил тая година, не значи, че до година няма да се сблъскаме с всичкото. Нашата система за контрол ще продължи. Даже аз, говорейки за тръбите, защото участваха наши хора и го зная, мога да го твърдя, то не е наша работа. Нашата работа е, изследвайки водата, да кажем, това е опасно, това не е. Този плаж попада в 4 категории. Отличен, добър, за сега къде се изследва водата? Насякъде по същите... Имам предвид пунктове. На място на бедствието. Нека да ви кажа, 96 пункта изследване по Черноморието. По-голямата част от тях, 45, са в южната част, на юг от Бургас. Вземат се проби винаги, когато има сигнал за нещо. Иначе по график се вземат минимум 16 пъти. За да може да определим един плаж в някои от категориите, ние трябва да вземем минимум 16 пъти на сезон. Обикновено са доста повече. 20, 25, 30 пъти. Осреднява се тези данни, махат се най-високото и най-низкото, защото така се работи в статистиката и ние казваме този плаж на какви изисквания отговаря. Нали знаете, ако има човек, приятел, който работи в ресторант, може да го попита да ям ли супата, да, ще ми препоръчаш да, ли чушките. Ма то пак е на база на недоверието в официалната информация. И за това да ви питам, ако е твърде личен въпрос, не ми отговаряте, вие къде ходите на море, на кои плажове ходите? На два обикновено, на Приморско, северния и южния плаж и на Синеморец, зависимо от това как сме се уредили почивката, на Бутамята, който е селския плаж на Синеморец или пък на Велек. Така, вчера видяхте ли кадрите, които, ако сте гледали новини, хора са си отново в водата, точно на тези бедствените райони. Какъв е риска за тях? Не е огромен. На практика, аз го казах и когато беше предния спор с активни потребители, всички сме наясно, че морската вода не е стерилна. В нея си има живот и слава Богу, че има и дано да продължи да има. Но тия показатели, които ние следваме, Ешерихия коли, ентерококи, салмонелоза, тази година заради каховка и страховете добавихме и салмонелоза, и неаглутиниращи вибриони, за да сме абсолютно сигурни, че няма риск. В момента не препоръчваме, не че задължително, ако влезеш, се разболееш или нещо се стане, но трябва да дадем на морето този период, вероятно от седмица, в който той да се самоочисти, всичко, каквото е влязло от този огромен поток, да се утаи, да се разреди и да достигнем тия нива, които са допустими за човек. Сега с колко са завишени? Ние не сме вземали проби, то е записано в наредбата, че 48 часа, понякога дори и 3 дни след, няма смисъл да вземате проби, защото е ясно какво ще намерите. В него се е стекло всичко, което по пъти се водата е намерила. От днес и утре започваме да вземем проби, така както вземем и за питейната вода и ще съобщим на хората къде е възможно да ползват водите за къпане и къде е възможно да ползват вече това, водата от шумите за пиене. В момента, в който, значи при питейната вода, правилото е едно. Две отрицателни проби, които да ни гарантират. Ние вече сме предписали на ВИК какво да направи. Те знаят много добре. Прави се една дезинфекция, измиване на всички станции, помпени, тръбопроводи, пуска се вода с завишено съдържание на хлор, дори до 1 грам на литър, което е доста високо количество на изхода от пречиствателните станции. За да сме сигурни, че в самата система всичко е дезинфекционно и водата е безопасна. Какви са рисковете, ако не ви послушат хората сега, свързани с хигиената, опасност от зарази има ли? Винаги след наводнение има, макар че в случая аз не очаквам изненади, защото това не е случая на Карловските села, на Богдан Каравело, нито е случая на Мизия преди няколко години, където водата се задържаше
със седмици, тук всичко се изсече в рамките на 24 часа. Което е добре. Сега, абсолютно добре. Сега просто трябва да се направи много добро почистване, дезинфекция масова на всичко, включително и на улиците, на повърхностите, след което смятам, че няма да има проблем. Въпреки това ние направихме среща с... Предписали сме какво да правят и четирите общо практикуващи лекари и медицинския център, защото това е здравната система в община Царево. Хората в една къща обикновено имат алтернатива за вода и това е кладенец. Да. Това да се ползва ли? Не, още по-малко. Първо, защото не е подлежен контрол и ние не знаем какво е състоянието. Тези високи води, които преминаха насякъде, те заляха включително и по мини ями, тъй като не насякъде има канализация. Така че в изтичаща вода са разтворили много неща. Ние затова казваме, че няма смисъл да вземем проби 2-3 дена след такъв потоп, защото е ясно, че водата е силно замърсена. Добре, да ви върна към една тема малко позабравена вече. След една седмица е 15 септември, децата се връщат на училище. Какво става с коронавируса? Има все повече близки до мен хора, които изразяват притеснение, че се връща с някакви промени, по-тежко изкарване. Кое от това е истина и кое е митология? Първото е вярно, второто не е. Кое беше връща първото? Се, връща се. Смисъл, повишава се заболеваемостта. Само за месец тя, макар че говорим за официалната, която е доста далеч от реалната, просто хората не желаят да се регистрират. Те дори да се изследват, те го правят в домашни условия, но не съобщават и не попадат в регистрите, страхувайки се от ограничителните мерки. Карантина, изолация. Те стоят ли още тези мерки? Карантина, изолация. Ние сме вкарали вече в парламента предложение това да отпадне, защото не считаме, че е необходимо. Но заболеваемостта от 3,3,1 се качи на 10,5. Не е изненада. За какъв щатите, период? Боле? За какъв период? В рамките на месец. На месец? Не, и заболеваемост от 10 на 100 хиляди не е кой знае колко висок. Значи по време на грипа ние достигаме 500-800 хиляда, което е много повече. Протичането обаче, поне на базата на тия щамове, те са повечето разновидности на омикрон, които и в момента намираме в България, не е особено тежко. Не налага, в много малък процент налага хоспитализация, лечение в болница и то по-скоро за рискови групи. За хората в високите възрасти и за хора с хронични заболявания. Така че не мисля, че има нещо особено притеснително, но че ще има повишаване в есенния сезон, това е ясно. Но все пак да призовем да отпаднат вече ограничителните мерки, карантините, точно просто така. За да няма и такава скрита заболеваемост. Точно така, няма смисъл от тях. Приравнихме заболяването на грипа и на другите респираторни заболявания, така че мерките трябва да бъдат съответни. Доктор Кунчев, благодаря ви за този разговор. Отиваме към следващия.